Рено направиха нещо много интересно с Астрал. Взеха нормално SUV и му сложиха Alpine емблема. Въпросът е дали има нещо повече зад тази емблема или е просто стикер. Аз съм Сашо от Евротоп Ауто и днес съм тук, за да разберем дали този Esprit Alpine заслужава парите си. Без маркетинг, само истината. Астрал е наследникът на Каджар, средно голям семейен SUV, който е директна конкуренция на Kia Sportage, Hyundai Tucson и Volkswagen Tiguan. Сега, относно Esprit Alpine емблемата, това означава, че получаваме най-високото ниво на оборудване с спортните елементи от Alpine. А за тези, които не знаят, Alpine е дъщерната фирма на Рено, която произвежда само спортни автомобили. Затова получаваме сини шевове и алкантара през целия интериор. Относно задвижването, само един вариант е 200 конски сили, пълен хибрид, автоматична скоростна кутия и имайте предвид, че е само напредно, няма 4x4. Погледнете голямата и агресивна решетка, подкрепена с тези огромни извивки на предния капак, които правят предницата много по-агресивна. Продължаваме назад и виждаме тези изразени линии по цялата кола и нещо, което много ме впечатли, този Racing Waistline, както му казват. Всички тези елементи правят така, че колата да не е скучна и да е много по-интересна от конкурентите си. Влезте вътре с мен. Вътре сме посрещнати от 12,3 инчов дисплей, което е напълно достатъчно според мен. Harman Kardon аудио, което само говори за себе си. Алкантара абсолютно навсякъде. Не съм сигурен доколко е добра идея да има алкантара тук. Ето тази кола е на доста малко километри, сравнително нова и вече показва признаци на износване, което е съвсем нормално за алкантара на волана. Сега продължаваме насам и на централната конзола виждаме това странно парче пластмаса, което прилича на скоростен лост, но разбира се не е, защото той се намира горе на волана. Като го хванах за първи път и направи това движение, не знам как се чувствам за това, честно. Може би е идея, имайки предвид, че тук е безжичното зарядно за телефона, но определено ми е малко странно и изглежда като компромисно решение. Но въпреки това разполагаме с 360 камера, електрически седалки с масажна функция на шофьорската, панорамен покрив, всичките системи за безопасност. Като цяло колата е много добре оборудвана. Разбира се, като за семейна кола трябва да поговорим и за багажника. В случая имаме 487 литра обем, което в никакъв случай не е лидер в класа му, тъй като Sportage и Tucson предлагат около 100 литра повече, но при всички положения е широк и добре използван. И за заключение, Esprit Alpine само лепенка ли? Според мен лично в никакъв случай. Колата предлага доста повече, отколкото очакваме от Рено. Имаме абсолютно всичките нужни екстри. Усеща се премиум и в същото време има този спортен характер на Alpine, до някъде все пак е хибрид. Точно тази кола е на 90 000 км от 2023 година и е закупена за 25 000 евро. Заслужава ли си тази сума? Според мен да. Ние сме Евротоп Ауто, внасяме автомобили по поръчка от Европа и Южна Корея. Точно както това Рено Астрал. То е внесено за наш клиент. Сега даже след като снимаме видеото, ще отидем да го закараме на снимки за каско и да го предадем към човека. Така че ако си търсите нов автомобил от Европа или Южна Корея, свържете се с нас, данни в описанието.